Само дам вече трябва. Окей. Здравейте, дами и господа. Продължаваме работата. Вчера слушахме, по мое усещане, много конструктивни неща. Надявам се, по-скоро съм уверен, че и днес ще продължим на това. Имаше текстове, които трябваше да се върнем днес към охранните производители на фискални устройства, да коментираме някои теми. Така че ви предлагам първо да почнем с тях и след това да продължим, мисля, че от параграф 11, защото вчера приключихме до параграф 10. И малко към завтра, защото трябва да направим. Добре, да видим. Хайде. Кате, да. Само да ми се стъпи. Може да почнем с нас. Вчера коментирахме луната, когато има спорна бележка. Да, Валерия Митров с технология и от името на Сдружението за модерна търговия. Вчера коментирахме специфично на това, когато има спорна бележка по продажба, която е направена преди сутото да бъде декорирано и съответно няма лъпън. Предложен първоначално вариант беше хикс-хикс и всичко друго единици и се спряхме на варианта ОО и много нули. Проблема при голяма част от членовете на Сдружението за модерна търговия е, че те клавиатури стандартни на касовите места няма, имат виртуални клавиатури, които са само с цифри. И въвеждането на ООО-тата е било голям проблем за тях. Т.е. няма как да го направят, може да се трябва да се върху на софтуера, ако има всичко ако е 0, за мен е цифровия идентификатор, не е буквения идентификатор, който в момента е BN за техните устройства с ОО, но това е някакъв проблем. Т.е. можем ли формата на ОНБ-тата, когато са постоянно направена по продажба преди субто, да бъдат само 0 да речем? Ние вчера го бяхме оставили хикс-хикс, където хикс-хикс е идентификатора на фискалното устройство. И по настояване го заменихме с ПО-та, да, за да го еднаквим. И остана с впечатлението, че... Ами ако остане хикс-хикс идентификатора... Не, не, същия. Не. Същия. Пак трябва да вежеш букви. Ами при нас специално не е така, защото те имат предварително въведено сечителното устройство. И няма как да го направят, защото ако му го въведат, базите... Това софтуера да го генерира. В тези случаи. Точно това как не въведи го софтуера директно да ти го заби. Тоест софтуерът е заби. Ако го забиеме директно в софтуера, ако го хардкоднеме и после следва някаква промяна. И пак да го имаме. Точно в тази част. Добре, ако кажа, защото най-малкото сега ще трябва да планира софтуер еднократно. Ако оставим свободно въвеждане, няма да променяме нищо. Ако направим софтуера само от генератора, да бъде. Нека да дам така въпрос. Какво е решението, което е приемливо за всички? Ние не държиме да са букви. Ако трябва да измислим нещо, което... Аз само искам да попитам, има производители на фискални устройства. Те имат ли заложен контрол на формата на този уникален номер, защото по принцип първите два знака винаги са символи. И мисля, че има контрол върху формата по тая причина. Имате ли какво? Тоест вие не бихте допуснали вместо тези първи два символа да са някакви цифри. Това е причината. Добре, правим по софтуера, но това означава по-пълително забавяне, да. Окей. Може ли едно предложение, дали ще се приеме? Ако се извършва действие продажба, която до този момент няма УНП, не може ли да се генерира УНП по общия ред? Не, значи изискването е УНП да се генерира по продажба, а не по стоп. То няма продажба, то всъщност вие трябва да въведете първо цялата продажба още веднъж и тогава да е страна, което е не изтрешно да бъде. А не да няма въобще. Добре, Катя, почвай.
искате да коментираме това, което е предложено. Искате, ще го ставим за понеделник, или ще имате повече време за момента. Процедурно да видим откъде да се почваме тогава. А ако не, откъде? Да, това остана другото нещо, което е във втори. Остава да се говорим за тях. Добре. Значи жълтите текстове оставяме за понеделник, прегледайте ги така хубаво. Кой? Няма ли ще чуем? Може би като стигнем от него обаче, защото го помня на но той казваше буквално, че когато имаме зареждане в бензиностанции, можем да начим едновременно само две отворени сметки, които не са изплатени. Да. Ако имаме 14 колонки на бензиностанцията... Говорим за пистолет. На един пистолет? Не, Окей. Знаем го този текст. Не случайно сме го сложили, защото се натъкнахме на злоупотреби. Говорим за две сметки на пистолет, не на колонка. Между другото, само да внеса така пояснение, почти всички СФП-та работят по този начин. Особено, не особено, няма малки горяни, те работят по този начин, сега просто го има и като теглят на редната. Вчера стана да коментираме за департамента. Аз се позиционирах на параграф 8, който става въпрос за продажбите от чуждо име и за чужда сметка. Може да го направим и където е частичните плащания, но всъщност се оказа, че департамента на няколко места се среща и трябва да го изчистиме като, като понятие. Да. Еми, извинявай, къде да написам да чугат? Въпросът е към производителите на фискалните услуги. Какъв е, каква е сегашната ситуация и оптималният брой департаменти, които поддържат фискалните услуги? Значи, ако искате само да ви дадем, вчера стана въпрос за това, че има някои бизнеси, каквито са туристическите, в които е необходимо да има повече от 200 или 300 департамента. Тоест работят с много поверители. И те казаха, на пазара няма такива устройства, които да поддържат толкова много департаменти и ние как да работим. Нали? След като тази разпоредба на 29 ни задължава всеки доверител да бъде от негови оборот да бъде отразяван по департамент с наименованието на съответния доверител. И казахме, че ще се допитаме, за да видим какво. И още много ще има пояснение, тъй като тук си му предава много между записите в СУСТО и журнала под фискалното устройство. Как може да се случи това? Тоест, това, което се отнася в фискалните устройства в департаменти и това, което се отнася в самия софтуер за управление на продажбите, понеже в момента те са огледални, това, което е в устройството или принтер и това, което е в софтуер. В този контекст беше поставен въпрос. Фирма Елтрек, можем да си нас. При нас това, което имаме като лимите, 50 департамента и 200 доверител. На всичките има спорта. Като 200 доверител, говорим, че това е за деня, защото ти след като приключиш деня, можеш да смениш името на доверител и да ползваш доверител едно, да ползваш друго. Тоест, няма опасност да се... Това означава ли, че ако днес фирма Хикс е под код 1 и следващия ден под код 1 може да, да стои съвсем друга фирма с друг полустат? А, само секунда. А името на, на доверителя трябва да се препрограмира практически. При нас може да се програмират 1200 доверителя, могат да се извършват транзакции по тях, т.е. натрупване на регистри в един ден до 200. Бихме могли да ги вдигнем. Причината за ограничението е абсолютно техническа и тя е, че когато има натрупване
200 поверителни трябва да се изпечата за отчет, не искам да ви кажа колко е било за отчета, да не говоря за планета, която трябва да е глътна, за да се генерира преди да тръгне запечатка. Това е причината да е ограничен. Вероятно бихме могли да проверим дали може да го вдигнем още малко. Не мога да кажа никога. Но може да имате 1200 програмирани и примерно в рамките на днес сте направили натрупване по 200 от тях и сте могли да направите заключение и отново да започнете без да програмирате нищо, защото вие може да си ги програмирали предварително и може да започнете натрупване върху други 200. И тук няма прехвърляне от апартамент, т.е. днес сте имали от апартамент. Не, не, те си програмирани, просто ако постигнете числото 200, т.е. натрупвали сте, каквито и да е регистри по 200 броя, поверите ви, няма да успеете на 200 броя, за всички по-добре. Дамата, не знам, вчера ви показа се. Това може би ще трябва повече на брой фискални устройства тогава, за да се реализира това, ако оператора може да отговори. Това маста, само първият микрофон работи. Просто ще наложи. Ако няма да са уникални, защото обяснявам следната ситуация. Доверителя в СУПТО-то е един, а в това означава, че трябва да се помни в всяко фискално устройство, под кой код департамент е заведен. Разбирате ли, имаме едно СУПТО с една база данни, доверителя там е един, с един код. Имаме две фискални устройства. За да може този доверител да се печати на трети устройства, той в базата данни на СУПТО трябва да има за всяко фискално устройство, под кой департамент е кодиран. Значи могат 1200 доверителя да имат всеки свой индивидуален код, който не се променя. И просто ако сините са билеш са до 200, което не е но това означава, че всеки клиент трябва, купувайки си касов апарат и купувайки тази хипотеза, да се увери от фирмата си доставчик на фискалното устройство, колко департамента поддържа и по какъв начин ги поддържа. Това означава, нали, че клиента няма да е свободен да си избере фискално устройство. Може ли да имате нещо като лично? Може да го формира това нещо. Това, което казвам, не чува. Съответно, на обаче не. 200 доверите за деня или по-скоро до приключване с отчет не звучи лошо, защото при положение, че имаме 1200 уникални предварително програмирани, това дава достатъчна гъвкавост, според мен. Въпросът е, дали всички други производители могат да направят това нещо, така че молбата ми е вътрешно да си проведете разговорите помежду си и да си синхронизирате действията в максимално увеличаване броя на доверителите, които са уникално програмирани, за да може след това да не влизаме в спорове с икономическите правата. Само да научим на тази видео, които и при нас не всички модели за да си го поддържат. Да кажем една трета, друго казвам, като сме взели това поддържа. Стана ли се по-малко? Някои са 10, други са 100, най-малко са 10. Това вече е комуникация с вашите клиенти и избор на самия икономически оператор. Ние не можем да кажем кой апарат да взимат и по какво. Всички търговци работят от тяхното изизмерване. Аз исках Паско Пасков от името на ИКБ. В момента тази тема, която обсъждаме, е свързана с една друга, която също за артикулите от типа частично плащане и изискването там също да се поставя в отделен департамент. И мисля, че вчера се спряха на решението това да е определено с артикул в софтуера. Не, то не е изискване, то е възможно. Но в софтуера, аз това имам предвид. Точно така,
от софтуера. Не може ли това с департаментите, което в момента разискваме за доверителите, когато се работи с СУПТО, да е също в софтуера? Смятам, че е разумно, смятам, че който има повече нужда от 200 доверителя, едва ли ще работи без софтуера. Не знам, поне това. Аз така си мисля. На етап, където няма софтуера, не го си е променял вече. И то работи с 1000 доверителя, но няма софтуера. Няма логика. Ми това ще каже бизнеса, който най-често работи с 1000 доверителя. Ами ние в момента, както сме ви казвали и преди, в момента сме го направили, въпреки че до някъде нарушаваме бъдето, на групи. Защото, например, ние продаваме самолетни билети от името и за сметка на авиокомпанията. Колко авиокомпании има в света? Тази, която отреста, не решава от тях. Нали, не отиваме до хотели, турни, може да се замалко. Предстои да съм си така че, факта е, че и в момента ние не спазваме това правило. Няма как да го. Нашия бизнес няма как да го направи. Затова бяхме предложили да просто да има отделен член, който да казва, че това са доверителите, не бъде за туроператори. Искате да кажете, че продавате самолетни билети на повече от 200 авиакомпании. Това ви искате? Значи, нека да са 100, но там нататък има хотели, има други услуги, които продаваме пак в ролята си на доверител. Значи, каква е разликата между туроператор и туристически агент? За двете неща има отделни лицензии. Ако аз имам лиценз само за туристически агент, аз всяка една продажба я правя от името и за сметка на някой друг. Всяка една продажба. Колеги, може ли са? Извинете. Софтуер ползвате? Да. Естествено. Така, в тази връзка може ли в софтуера това аналитично да се раздели, а не в доверители като департаменти на фискалното устройство? Те са разделени, но въпросът, че трябва... Просто трябва да го легитимираме в текст. Искам да допълня, тъй като въпросът е малко и принципен. Каквото вземе като решение сега за този случай, явно ще рефлектира и в други. Идеята е такава, с частовите апарати може да се стигне само до едно определено ниво. Примерно нуждата 50 доверителя или там 200 доверителя. Или 1000. Или 1000, колкото може касове, да стигаш от там. От там нататък просто ти трябва софтуер. Това са обективните реалности. Ако ние ги приемем и вие като законодателна рамка кажете, можете или чрез касове апарат, или чрез лицензирано софтуер да го управлявате, мисля, че това би било достатъчно и за бизнеса, и за IT би било приемливо. Ама това означава ли, че аналитично ще го има в СУПТО-то отделението по доверители, но няма да го има в касовия апарат? А в касовия апарат, че се изнаше едва шо го... Хипотетичното съпоставяне на информацията в СУПТО с тази касовия апарат би било невъзможно. Ама то над 200 или над 1000 никога не виждава възможно. Само защо да не е възможно? Ако е възможно. Така, значи те когато продават нещо от чужда име и за чужда сметка, в крайна сметка издават първичен документ по член 6 алинея 1 на клиента, където е идентифициран кого на кого за какво продава. Нали така? Тази цялата информация така или иначе я има в СУПТО-то. Така, на фискалния бон, който документирахме в член 26 преди това, те могат да използват просто департамент, който и там не знам защо трябва да е департамент, плащане по документ номер, или да посочат, което остана замислене, дали документа номер трябва да е задължителен. Имате и УНП-то, което е регистрирано в СУПТО-то. Имате пряка връзка между сумата по фискалния бон и това, което е в СУПТО-то. Вие знаете всяка продажба за кого е направена. Отгоре на всичко, защо трябва да се дублира информация, когато ние имаме пряка връзка между УНП номер върху фискалния бон, сумата в съответната данъчна група, която е платил клиента и информацията детайлна по документи в СУПТО-то. Аз за мен лично проблема в тази. Тогава защо ние трябва да, да програмираме департаменти, защо в СУПТО-то трябва да се пази релевантна информация между информация в СУПТО-то, департаменти, артикули и така нататък.
Възможно ли е подходът, примерно, както в субтоаналитично да се водят всички продажби на доверителите, нали, така е записан текста, и да се отчитат само в един департамент доверително на фискално устройство, където биха могли да се правят съпоставките съвсем лесно? Да, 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 един департамент да се пълнат само да. И задължително да излизат на бележката. Според мен трябва задължително името на доверителя да излиза на касовата бележка. Тоест това трябва да се премести като разпоредба в член 26, ако трябва и там, където на място, за клиента да вижда, че първо това ще осигури за клиента повече информация и второ ще запише това нещо в клена. Няма как да стане с един отзвук. Не, не, точно. Защото в момент, с когато работите с софтуер, това може да го си отрите. Абсолютно. Може. Така. Така. Обединяваме в един в един департамент, но на всяка касова решка ще излиза името на доверителя. Като задължителен реквизит на касовата бележка, което ще осигури запис на тази информация в клиента, т.е. тя няма да може да бъде толкова несъпремахната, и второ ще имаме аналитичност в самия софтуер. Добре, да кажеш името на артикула. В този случай да нещо името на артикула, да се продава. На стоката услуга. Той сега пак няма да се продава. Не, департамента е името на доверителя, а стоките и услугите са като артикули. Ако това е на... Нали, ако го направим на ниво департамент, няма да може да отнесе стоката. Будете стоката в стоката. Да, да, да. Ама дали говорите, че крайна сметка, ако има първичен документ, който съдържа всички тези неща, ние ще помислим. Ако не си говорите отгоре, че е да се запиши в... Не, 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 проблем. Ама нали разбирате, че това е чуш оборот, който се регистрира на това устройство? Нали, устройството има okay, един бутсад. Аз не разбрах, ако ме един, един департамент доверители да. И в касовата бележка като служител на реквизит излиза името на доверителя. Защо да не може да има къде? Ама как да го направим на името на... Както ти го каза сега, да. Свободен текст може да ги изслужда. Не, не е свободен текст, ще се реквизит. Името на това. Само ще трябва да са 4 департамента тогава, говорите ли, за всяка от данъчните групи? Окей, добре. Не са 200. Не са 200, за всеки касов. Да, също да вече е частично. Така става ли, колеги? Тоест, идеята, до която горе стигаме. Този, който няма субто, да бъде така добър да си купи подходящ касов апарат за неговия бизнес. Защото, крайна сметка, като има 1000 доверителя, ми се изглежда малко несериозно да си купа касов апарат с 4. Или с 50. Би трябвало да се обръза касовия апарат според нуждите на моята търговия. Този, който ползва... Тези, които повечето предполагат, тези, които ползват софтуер, там изискването ще бъде името на доверителите. Първо да има департамент доверители, нали така, в касовия апарат. В касовия апарат. Второ, да има името на всеки доверител, чието име се извършва продажба, да излиза като задължителен реквизит в касовата бележка. Защото това ще се запише в клена и артикулите са си артикули. Не, това е програмиране на фискалното устройство. Това е програмиране, обаче в примерите, които са дадени, мисля, че департаментът не е излизал в момента, като... Самият департамент доверител да пише. Какво излиза в момента в този случай в касовата бележка? Когато продавам чуждо име... На сметка в момента какво излиза в касовата бележка? Как изглежда касовата бележка? Някой знае? Не знае. Май никой не знае. Не, това е за частичните плащания. Не, не, не. Това е действащо разбоение от 100 години. В момента как изглежда една касова бележка, ако аз имам един единствен доверител и... Няма образец, слагаме, ако трябва ще сложим образец, ако трябва не знам дали задължително да слагаме образец, просто трябва да кажем, че името на доверителя става задължителен атрибут в касовата бележка. Дай така. Той сега е, не е така, защото това е записано в член 29, а ние сега ще го преместим евентуално или ще препратка ще направим или нещо друго в член 26. Така, звучи ли ви разумно? Само че това трябва да помислете си, защото трябва да сме сигурни, че там, където няма софтуер за управление на приходите, се работи с прост касов апарат,
Ако сложим, че доверителят е задължителен реквизит, то когато се направи департамента на доверителя, трябва да се издизи касовата бележка. Трябва да сме сигурни, че това се случва. И как ще знаеш да касов апарат да изнася? Как да програмираме името на доверителя, който е апарат, но няма да продава? Как да програмираме името на доверителя в касовия апарат в момента на продажба като параметър департамента? Не, предварително се задава департамент австрийски аеролинии. По устата на австрийските аеролинии, това е когато нямаме софтуер. Не, не, за софтуер. Идеята е, ако е в задължителен реквизит, който трябва да влиза в клена, че трябва да е в името. Наименование на софтуер. Което значи, че ще имаме друго ограничение, само подсочно като проблем, което ограничение е до примерно 40 символа. Тоест, ако сложим... Цигари предаваха от името на, и за сметка на доверител точно. На департамент се програмираше и името на департамента е името на доверител. И не е текст, не е артикул, не е нищо. Да, самия товар е сега. Трябва наистина да спрограмираме департамента. Защото ако имаш днес 1000 клиента и ти трябва да програмираш всеки клиент към департамента, то там е програмираш, програмира се предварително доверителя на служителя. Това не е това, искам да избегнем в момент. Как би могло да се избегнем? Ако се изкара името на доверителя като стока и като втори ред, че втората стока, която реално се продава, ще е проблем ли? Може ли попитаме производителите на касови апарати колко ни е дължината, която можем да разчитаме на артикула? Нека да кажат някакви граници. Различна е, че напишем от изкател, знам се ли, но мисля, че беше 42. И департамент. Вие не чувате, не искате да се си живе за нас от изкател. Ние имаме модели, които могат да се изречат на два ваши цена. Не всички чувате, които е стрийския апарат. Трябва да се намери някакъв компромис при всички положения. Това е дължината на реда за артикул. 42. Пустата е 10. 10. Ще отнеме 10 по устата. Името на доверителя, дори може да използваме някакво съкръщение, примерно ако австрийски аеролини, може да напише АО, нещо такова. Австриан или ОС и там, каквото се сетите. Обаче, тук за мен е проблема излиза следния. Въведе ли се това като артикул, трябва да има цена. Тоест, ние трябва да вместиме вътре и да пише Булстат, АО, самолетен билет, 100 евро, примерно. Не знам дали ще ви стигне 40 знака. И още по-интересно е, че ако не искаме да напишем самолетен билет, а искаме да напишем австрийски авиалинии по документ еди кой, защото в него, примерно, има повече информация от само от самолетен билет. На документи ще бъде DSI. Ако сложим номера на документа като задължителен реквизит... Не е задължителен реквизит, нали се разбрахме? Вчера го говорихме. Добре. Номера на документа е DSI. Но факта, че е по документ, е задължителен реквизит. Да. Така ще стане ли? Ако искате, помислете до понеделник. Може ли само да повтори това, което е лично? Това е в случай, когато по предложението департаментът се регистрира като стока, така ли? Не. Като допълнение департамент, доверители и в него блъскате всичко. Да, окей, това за нас е артикули. Това се спрямо не го разправя. Значи, въпросът е дали ще ви стигне, колеги. Като введете артикул, също време трябва да има цена. Това означава, че вие трябва на един ред да сместите австрийски аеролинии, самолетен билет, 100 евро. 40 знака. По-остата ви взимат 10 знака. Ако съкратите името на доверителя по някакъв начин, ще стане 4-5 букви, станаха 15. Името и това нашето... По устата на улица. Как се индивидуализира доверителя с ОС? След и до понеделник. Добре. Нека да помислим до понеделник. Добре, помислете до понеделник за авиокомпаниите, а лесно, защото те имат кодове международни, на хотелите нямат. И доколкото това е чуш оборот, трябва е еднозначно да може да
може да се раздели. Нали, това е важно. Слушайте го това като изискване. Да има еднозначен начин за определяне. За авиокомпании ще е трибуквен код, за хотелите ще е някакъв друг код. Да има начин. Не може изчерпателно да изброяваме на всички, разбирате ли? Не го изброяваме, просто да ви... Да, нека и ние да. До понеделник разрешение по темата. Вчера поставихме, коментирах по-скоро един друг въпрос. След като дадохме и предлагаме сега с новия НИД, освен фактура и други първични документи, да могат стига те да съдържат детална информация за вида и количеството на предлаганата стока и услуга, в фискалния бон да се показват като обща стойност и да се изписва по документ. Коментирахме номера на документа задължителен реквизит ли да бъде или може ли да бъде или има някакви пречки. В двата варианта, когато работи едно фискално устройство под управление на СУПТО и когато си работи като медична каса. А че моля ви се... Свободен текст и трябва няма проблем да се изпишат много... Значи по документ е задължителен реквизит, защото иначе няма да бъде записан в крайна. Въпросът е номера на документа. И вида на същия, ако искаме да сме още по-детайлни. Да, тук съм, може би, с колегите у нас не виждат проблемите. Нека кажем производителите на фискални устройства, защото при супер изглеждат добре, може би, но при обикновена каса може би създава проблем. Аз не забравя номера, който е, тъй като то ще стане възможно, си има реквизити за номер. Има номер на фактура, те са задължителни. А когато е по фактура номер, това е, доколкото знам, и коментар. Фактура номер е коментар. Толкова коментар, значи няма ограничение, може да се. Коментарният ред също се записва, да се записва. Проблемата да беше, че той се е записал, но не се експортира, когато се прави тя на експорта. Там телевизия, която е работа. Чуваш тя на експорта, като имаш само акти, които без коментар да бъде. Това е свободно. Тоест това го има на физически, но затова няма експортира в дигитален вид в сервера на НАП. Фактурата е задължителна реквизит, но ако издаваш по същото смисъл, ако издаваш от фискалното устройство, то даже трябва да въведеш начален номер и не можеш да го пипаш, той върви само на нас. Това е първи шиган с фискалната неща. Това е шиган с неща, говорите в момента. Не е да издадеш разширен бон като фактура, а говорим за вариант, в който клиента издава фактура. Мога да ви казвам какво е направено в фискалното устройство. Ако някой иска да въведе някакъв номер на фактурата, няма какъв реквизит в момента, в който има отбор. Ама в моментарния вече тезите се носи, се вписва номера на фактурата. Това нещо се пише в клиента, обаче не се експортва към сервера на НАБО. Структурирания ви, това е основното. Сега ще влезе като текст. И фактическото за целите на контрола са поставане на фискалния бон с първичния счетоводен документ, е мислимо само с ръце на фискален бон в ръце. Има изискване от член да се експортира информация в структуриран вид, но това не е пълното съдържание на бон. Точно информацията в тезите не се експортира в структуриран вид. Значи като начало имаме задължителен визит по документ. Да знаем, че това е действително изпазена разпоредбата на наредба. Номера на документа явно ще трябва да се отразява в свободния текст като коментар. Но тази информация се записва в коментар. Да, като експорт, може би не се вижда. Но ние ако искаме да разчетете клиента, информацията в клиента, вие ще разчетете тази информация и ще ни предоставите информация, включително и с номерата на документите. Нали така?
И това е достатъчно да имаме ясно на следа, защото ако имаме някакви съмнения, ние ще се обърнем към вас, разчетете съответния клиент и предоставите всички плащания по документи и номерата на същите. То това е идеята. Затова нали коментираме дали да бъде задължителен. Задължително трябва да бъде по документ, защото иначе няма как да ги разделиме, кои са тези плащания, за които има първични документи. Така успеваме ли? Не знам колко случаи ще се давали после това. В много случаи ще предефинира скорта това. Аз в момента съм решил програма, като издавам отделен фискален бон за всеки. То значи в параметъра по документ номер не се подбира. Това е със суп тук. Със суп. Добре, значи от 2006 от сега вие не сте получавали тази информация за плащане. Това беше разрешено издаването на такъв документ. Възможност да издаваш такъв документ. Тоест, изкарам бон по фактура. Няма такъв филм. Добре, дай да направим електронните си назад. Ако искаш да направим това положение. Ако искате да се върнем на изходна позиция. За случая СУПТО няма проблем това да бъде в така начин да изкарам. За обикновената каса това е проблем, нали? Не можеш. Може би, може да си изпише този номер, но първо ще затрудни много ползвателя, може би. Вие нали в момента вписваме културата на касовия апарат? В момента ръчно от касата може да го ведеш. В нашите устройства може ръчно да се веде номера, като е задължително. Избира се просто режима, че се въвежда номер на фактура и то се въвежда през клавиатурата. И тя пак отива в коментарен, и пак отива в члена. Само едно допълнение от гледна точка СУПТО, когато имаме нужда няколко документа да реферираме при едно плащане. Вчера мисля, коментирахме да е всеки документ на отделен ред, т.е. по документ Х, следващия документ Y с суми и общата сума, която клиентът е платил, да ни да отговаря на сумата на тези редове. Въпросът е дали да не го допълним този текст, за да стане ясно, че може такъв вариант. Защото ние за артикулите казахме, когато един артикул е бил написал някой, когато нямаме по-нататъчно информация дали е 3,6%, дали е 1,2%, казахме, че когато са на различна цена, винаги се посочват на различен ред. Кисело мляко 1,50, кисело мляко 2 лева, кисело мляко 3 лева. Не, това е нещо аналогично, което ти давам този пример. Посочваш по документ, когато е различна цена, посочваш по документ 100 единици, по документ 50 единици, на документ 30 единици. В коментарната част могат да се посочат номерата на тези документи. И тотала си е сбора от всичките тези отделни градове. Артикулите са на различни цели, са на гърна. Е да отметаме една по една задачките, защото сега... Днес се връщаме и към вчерашното и продължаваме напред.
Не поставихте един проблем и две не поставихме в жълто, доколкото си спомням. Това беше за това, че плащането на документ трябва да е програмирано като департамент или като артикул, не така. И вие казахте, че това важи за обикновената каса, но не важи за сутото. Не е така беше. Това ни кажа, че можеш да не го упражнеш. Да, параметри. Намерих хумна идеята, между другото, аз вече използвах да направим същия номер, който сега се опитваме да направим с туристическите агенти. Тоест, аз не обичам, когато в нормативен акт се казва технически как да се реши някакъв проблем. Това за мен не е добра идея, защото утре ще изникне нова технология, тази ще се смени и какво си и така нататък. Според мен по-хитро е да кажем, че когато се реферира към документ, фактура или каквото било, помислете да се тази. Кажете вие, но да кажем, че това е задължителен реквизит в касовата мрежка. Като задължителен реквизит. Да бъде, че е виден на документа, фактура, кредитни известия, там каквото е. Което означава, че ако аз имам касов апарат, за да го направя задължителен реквизит, аз нямам избор. Трябва да го въведа или като артикул, или като департамент, нали така? Ако нямам СУПТО. Обаче, ако имам СУПТО, аз ще осигуря тази задължителност на това нещо по съответния начин, който го правите вие в СУПТО. Защото утре ще изникне някаква друга технология или някакъв друг софтуер и ние непрекъснато трябва да променяме наредбата, защото някое нещо иновативно е изобретило, което за мен не е добра идея. Това, което за вас е важно, Веско, не така, като задължителен задължителен реквизит в касовата бележка, т.е. това ще дойде в експорта, нали така, да пише фактура, туристически ваучер и там каквото пише. Който няма софтуер, има два избора да го направи това нещо, за да излиза да ме поправят колегите, които разработват касови апарати. Ако няма софтуер, единственият начин да го вкарам задължителен реквизит е да го направя или департамент или артикул, нали така. А тези, които имат СУПТО, да го направят по начините, по които те си знаят. Това означава, че номера на документа, крайна сметка, ще бъде се пак на тези или... Номер е DSD, но това, че се плаща по фактура, няма да е DSD. Тоест, вида нещо по плащане по документ е фискален ред, а номер си е DSD. Ще допуснем да е DSD, ако искате го направите, за да някой искаме, който иска да се направи. Мисля, че в момента текстът беше точно упомена, че трябва да бъде името на типа по фактура, номер и изслушателно така. Защото в самия текст пише, че това трябва да е програмирано в департамент. И колегите казват, да, ама ние когато работим с СУПТО, също ние не програмираме касови апарат, а програмираме софтуер. Тоест, ако кажем, че това просто е задължителен реквизит, те се разделят на две пътеки. Касови апарат ще бъде или артикул, или департамент, както се реши съответният търговец, а тези, които имат софтуер, ще си го решат по съответния технически начин в софтуер. Звучи ли разумно? Да. Супер. Това е вчера. На касовия бор. Това е ясно. Това са изправят означава, че ще се записва и в кое. Да. Тоест тук да не казваме, че е артикул и такова, казваме, че това е задължителен реквизит на касовата мрежка. Да, да не може да реши. Проблем с справките, които са за една. Да, това без потреба. Защото не мога да се сетя сега точно в справката. Мисля, че пише този документ с кой бон е платен и там мога да пише не само един номер на бон. Не знам тук къде се. Не разбрах. Номера на документа с по-бон. Бон, пише някакъв от документа, по спомени се опитам да се сетя, в справката за НАП имаме този бон, коя фактура е платил и там може да опише не само един. Не пише на номера 3 издадени документи. Тоест по една продажба колко документи имаш всъщност. Ако са три продажби с едно плащане, три фактури с едно плащане, ти ще имаш три реда на продажби и към тях ще сложиш този бон, с който ти платил, нещо, че ти платил частично. Справката за плащане. За плащане. Значи справката за плащане трябва да излезе три пъти един и същи бон. Той ще ми увеличи бона. Да, кое ще ми увеличи? Защото тя сумарно горе бон е за 100 лева, 100 лева, 100 лева, 100 лева. Имаш ли бон? Има, да. Има, но като стоеност на бон не мисля, че го има, само тъжи жена. Не. Значи, ако си говорим за справката за продажбите, там има уникална... Не, за продажбите, за плащането. За плащането. Извинявайте. За плащането там има уникален номер на продажба,
дата на откриване, закриване, обща сума на продажба, дата на плащане, сума с ДДС, без ДДС. Защо? Плащането с индивидуален номер на фискално устройство. Номер на фискално устройство. Няма документ. Документа е... Сумата на продажба, дали да плащане. Не, плащане. Справката за плащане. Има и сума на плащането отдел. Има и сума на продажбата, има и сума на плащане. Ако излезе на 3 реда, ще ми се увеличи. Ма няма да видна тази продажба, ще даде, че ти си издължил с сумата на продажбата реално от бона. Ти издаваш един бон за 3 продажби. Сумата на продажбата, на плащането по тази продажбата е сумата на продажбата. Ти не слагаш сумата на бона. Тоест на реда. Добре. На реда ще сложиш сумата на плащането по тази продажба. Няма да получиш. Да, да, това е да плащането в момент много леко наспондира за следи на стоката, която добре. Само като да отбележи там, че по време се почи да... Този случай задължителен реквизит... Системния бон. Има ли в системата? Има. Има ли го има в фискалния системния бон? Е, на верование това... Не, това за настаняването е само за лицата, ползващи суто. Няма... Добре, това ще го има и настаняване с ИСУ-та. Добре, ще го видим. Задължителен реквизит на фискалния бон е наименованието на документа, който се плаща нещо. Това е структура ли, дали ми известно, дали ваучер ли? Вида, да, Кате, не е наименованието, а вида на документа. Наименованието на вида на документа. Посочва се вида на документа. Добре, това е. Може ли само да обяснение? Плащане по фактура, думичката фактура и очаквате да е в фискалния ред, не в... В фискалния. В фискалния, да. Жителния реквизит. Сега, тъй като имаме... Колегите са поработили малко и по един друг проблем, който коментирахме за прехвърлянето на... Имаме документи. Вес, помолете се, покажи го, за да изкоментираме и този случай, да продължаваме напред, че нещо затика. Сега, това, от което сме изходили е следното. Значи, когато... Ще покажеш ли? Нещо ще покажем. Да, известна долу зеления ефект. Така, според мен е, когато се прави директно от субто в субто, а не в рамките на едно субто да се прехвърля тази информация, защото в рамките на субто би могло да има действително много обекти, къде да се отварят и на пета, които след това да отиват на едно место в рецепция. Нали така? Операта мисля, че по този начин работи. Операта е цялостно субто, което отваря... Те опера и майка си дали са едно субто отръсва. Да, те са едно субто цялостно, нали така? Така, значи, нашето предложение е следното. Когато се работи в едно субто, вижте новата линия 12. Когато работи с едно субто и имаме казуса на лице по линия 10, където имаме допълнителни услуги към хотелско настаняване, включващо нощувка, тогава да се позволи, когато се прехвърлят към тази нощувка услугите, които са консумирани в обектите, това да се направи агрегирано, като се прави обвръзка между двете УНП-та на двете продажби. Тоест, ако сме консумирали в обекта салата, пържола и сме пили нещо, предполагам, че вие ще го сложите храна и напитки. Да, в общия случай излиза така.
И в този случай вие ще прехвърлите информацията от едното УНП в другото, като агрегирана, но ще ни дадете възможност да направим връзката между двете и в базата на самото субто, което е едно, ние да си направим справката какво има по другото УНП. Това е окей. Първото УНП трябва да имаме детални информация. Първото е безспорно, тя ще бъде детална. А, това е да не го забравяме, защото това е много важно. Уточняваме въпрос. Ако в ресторанта или другите услуги въобще има няколко УНП-та тази връзка? Как? Не разбрах. В ресторанта? Тогава имаш повече от едно субто в един обект. Това ли имаш? Не. Ясно е, че имам повече от едно субто. В смисъл имам едно за ресторанта, както вчера колегата. Не, тук говорим за едно. Тук говорим за едно. Те са две отделни системи, регистрирани като едно субто. Точно така. Те са две, но общо двете правят едно субто. При нас така са декларирани като едно. Другия случай си го оставяме в алинея 11, когато се ползват различни субта в обекта и тук вече ще искаме да ни се прехвърля детайлната информация, защото според мен тук има риск, тъй като тези, които се приключват по сметките по стая, те не идват в НАП по никакъв начин, нямаме информация за тях, така че за да гарантираме, че в субто, където се импортира, ще имаме информация за продажбите от другото субто, ще искаме детайлната информация да се има. Защо да не е винаги детайлна информацията? Едно субто, две субта, ти си получаваш сметка. За клиента също е хубаво да види какво точно е ял, пил. Той си има бележките вече. Значи идеята ни е, че когато едно субто, вътре ние справките в това субто може да си ги правим от една и съща база данни и там дали действително нещата се намират на едно место. Да. Докато импорта от субто в субто предполага вече дали ще е автоматизиран, дали ще е файл, дали ще е нещо, предполага до някаква загуба на информация, която според мен се превентира по този начин, когато искаме пълния експорт да се запише в субтото приемник. Мисълта е, че ти на место не можеш да провериш едно ли е субтото, две ли са субтата, като ти да даваш ли как ще да бъде. Едно е също за всичките. Едно субто, две субта, пет субта. Значи, виж, господин Тонов, ние сме казали в алинея 12, допуска се. Ако искате, го правете детайлно. Да, но що да не е задължително? Защото в момента бизнесът работи по този начин. Действително, аз когато отида да плащам на рецепция на милицията, всички листват още веднъж всичките, цялото меню, което съм изконсумирал в всичките си обекти на хотела, само ми казват храна, напитки и това е. Ако имам спор, гледаме бележка. Това е това повече. Клиенти в бизнес хотелите не го искат това нещо. Даже никак не го искат. Това ти се отчитат. Това вече е друго. Добре, окей ли сме с това? Така, и същото направихме, тъй като беше казано в приложение 40, няма препратка, беше много кастомизирана препратка само тук. Добавихме текст към потребителите, задълженията им, че когато правят импорт от субто, субто ползват 41 като приложение и 41 сме го направили към двете нови. Така че сме решили този проблем. Чудесно. Айде вече. Да почваме от параграф 11. Действително остана част, която не е обедна. Окей. Първо, като е в десетки, може би. Да, да, само прехвърли това, което се разбрахме, какво ще е окей. Само ти е десетки. Десетки беше аварийния. Дали ли решим за бензостанция специално на тази страна? Добре, ето параграф 10. Така, алинея 6. Тук, параграф 6. Така. Значи тук се изисква, когато сме влезнали в авариен режим, т.е. или няма сървър на НАП, или няма мобилен оператор. Не. Не, това е случаите, в който няма никакъв достъп по никакъв начин до бензиностанцията и се разрешава средствата за измерване да работят в самостоятелен режим. Това, което по принцип е забранено от наредбата. Колонките самостоятелно. Така, и в този режим вие казвате, в този случай, кога? Указанията на електронните борячи на средствата за измерване на разход, преди прекъсването и при възстановяването. При възстановяването те ще дойдат. Но преди прекъсването, как очаквате автоматично ЕСКП-то да ви извлече и да ви ги прати, като то не знае кога ще стане това прекъсване? Да, е аналогичен, както когато
се извърши блокаж. Когато се извърши блокаж, след това се възстанови работата на системата. Тогава се изпращат записите преди блокирането и след блокирането. От блокирането. Така, така че и тук, преди прекъсването, тя, системата има броячи. Само че тя не знае, че някой е минал в ръчен режим на самите колонки. Нали? Тук това е презумцията, че някой ще разпломбира колонките, ще ги разключи от управлението на самите и ще ги управлява ръчно. Как е съпътува знае, че някой го направи това нещо? Текущи те съпътува, това няма как да го знае. Трябва, може би, да задължите лицето по член 3, да натисне някакъв колонки. И само да уточним, това се случва в аварийния режим и автономната работа на колонките само при заповед от министъра на финансите и оправомощен от него лице. Защото днес ми звъннах и казах, абе вие допускате да се работи в автономен режим, което ние няма как да го допуснем. Ясно, просто и тази хипотеза да е изчистена, ако се може да се използва, да е ясно. Режим, може ли нещо само да добавя? Понеже виждам, че се цитира тук в Украина. Да. След 72-та час. Да. Обаче има една буква Д, която казва, че когато има при три неуспешни Z-отчета и така нататък, устройството пак трябва да блокира. Което автоматично пак прави 72 часа и дори да се увеличи параметъра, тогава трябва устройството да блокира по тази блокировка. Тоест тя се хармонизира. Когато няма мобилна връзка, то когато прави дневен финансов отчет, търси мобилна връзка и на третия дневен финансов отчет ще каже блокирай. Което при автоматичен Z-отчет отличава максимум 72 часа. Да, да, да. Трябва да се хармонизира, да. Просто да се добави... Буквата да се добави, окей, да, да. Благодаря, това беше на... Три, по-нагоре, може ли? На аварийния режим? На 3.6а. Добре. Али не е 1.3, когато установена авария в мрежата на мобилен оператор. Да. Ето това. 99% от случаите тази авария е една клетка конкретно. И в този случай ние за една клетка, която покрива вероятно някъде в планината трима потребители, възможно е да е така, трябва да чакаме заповед на министъра на финансите. Така ли? Не, чакайте. Не се бърпи. Спрекаме. Няма нещо пък слава. Так, значи 36А довежда тезата, когато имаме заповед на министър и оправомощено от негово лице. По принцип, ние удължаваме срока за блокиране до 72 часа. А тук се разглеждат хипотезите само когато имаме такава заповед. 36А е само в случаята, когато имаме заповед на министър и оправомощено от него. Точно за това говоря. Тоест, ако имаме авария, да, ако имаме авария, която е повече от 72 часа на една клетка, а тогава няма да имаме заповед на министъра за една клетка. Защото мобилните оператори за 72 часа се извършват съответните действия. Тоест няма да се стига до повече от 72 часа. Няма да се стига. Към на клетка. Не, че много. Те имат това точно. Прехвърлят и така нататък. Говорим за някои конкретни места в, както казах, планината, които са твърде възможни да бъдат надхвърлени тези 72 часа, но окей, просто искам да се информирам. Да, да, значи това ще не е много фатално за тези случаи, защото ако няма заповед на министъра, да, ще им спре касовия апарат. Но те могат да продължат да се свършат продажби с далечки от кучава. И тъй като не вярвам да има хипермаркет горе в планината на 2000. Не, ама има опашки на ски пистите. Точно там има и някои мобилни оператори. Така че не се притеснявай. Аз съм пълно стабилен оператор. Продължаваме. Добре, по параграф 10. Ако сме минали, да знаме на 11. 11. Добре. 5 сме.
Така, това, този параграф е пак във връзка с бензиностанциите. Нали се разбрахме, че за тях ще говорим на понеделник, след като се запознаят всички с жълтия текст. Добре, така че ако искате, параграф 12 за суптото, което е за ето, така че продължаваме. Ако няма тук присъстващите някой да каже. Няма, защото се словието го кое и сега не го изсъства. Добре. Аз те питам. Параграф 13 за промяната в 52б. Така, значи, в алинея 3 сме махнали изречение 2 и сме създали алинея 3а. Това мисля, че е за версиите на софтуера. Така, изречението, което сме махнали, е имплементирано в края на тази разпоредба, затова е заличено предходната разпоредба. В този си вид предложението ни е промяна в функционалността и или промяна в структурата на базата данни, попадаща в обхвата на приложение номер 29, е нова версия на софтуера, за която се подава и информация по реда на алинея 2. Допуска се допълнение към номера на версията да има група символи, които не са свързани с промени в функционалността и или с промяна в структурата на базата данни, попадаща в обхвата на приложение номер 29 и която не се счита за част от номера на версията. При подаване на информация за софтуера по приложение номер 31, производителят-разпространителят посочва принципите, формата и значението на елементите, формиращи номера на версиите на произвеждане и разпространяване от него на софтуер, включително на допълнителната група символи. Мисля, че формат трябваше да бъде на формат. Формат, да. Сега, само да уточня, това го правиме с цел, нали, да не се подават т.е. нови версии, декларации за нови версии, случаите, когато сменяме цвят, слагаме бутон за удобство на клиента и такива неща. Така, т.е. ние казваме така, с приложение 31 вие ще ни кажете до тази група цифри стига промяната в функционалността, свързана с приложение 29. От там нататък всичко, което долепваме по средната група, са вкарани вече ни билбове или както ви го казвам, всичко не знам, които са свързани с неща, които не касаят тази функционалност, които не изискват подаване на нова декларация. Това ни е била идеята. Сега дали се разбира, ми ще кажа. Е, аз не мога някакъв разбира, но много ми харесва. Да, това тъй като е, мисля, че това нашата или как и бъде начин по чето може. Само едно нещо, ако може, за да не затрудняваме до сегашните, при досегашния вариант, трябваше да изгорят всяка една версия. Но не трябваше да подават информация какво точно им се състои версията. Може ли просто в този случай да напишем, в този случай при подаване на информация, софтуер по приложение 31 се подава информация. С други думи, ако те не подадат информация за структурата на версията, са длъжни по досегашния ред да подават всяка версия. Но ако искат да се възползват от това облегчение, трябва да подадат структурата на версията. Къде? В този случай, ето тук на... при подаване на информация за софтуер по приложение 31. Това е изречение, просто да има в този случай. Просто само тези думи да добавите. Когато те ще се връзва и като иска се. Ами значи до сега... Време не задължително тази информация. Ако няма подадат, си остават до сегашния режим и да използват облегчението. Що? Прощавайте, но нали в преходните разпоредби има предвиден текст, че точно това нещо се предекларира от всички. И има срок предвиден за това нещо. Това са версията. Ако някой до момента не е подал как формира структурата на версията на софту, има в преходните разпоредби предложено когато бъде декларирано. Идеята е просто да не слагаме нови задължения. Нали? Казахме, че само ще допълваме, няма да променяме досегашните изисквания. Който не иска да се възползва, няма да декорира, ще си кара по досегашния режим. Ако някой иска да се възползва от обучението, ще го декорира в структурата на версия. Аз въпроси, че този текст не е достатъчен, трябва да оправим и музика на това. Тоест, ние тук 3-4 казваме, че те освободи в пазарата. Винаги мен на всички дали, което искаш, не искаш. Да, да. И има преходен режим за това. Точно там е. Добре, значи това е по избор на производителя. Ако иска да подава за всяка промяна в цифричките, не подава информация по
заместник и си подава си. Значи преходната разпоредба ще бъде редактирана по аналог на предходната програма. В този случай просто има с Бушалтиш. Тогава се с препратката към тази. Значи вижте, вие това може да го направите, като вършата беса на софтуер. Въпросът е в преходните заключителни разпоредби да не се дава срок, да се даде като опция. Възможно ли тези допълнителни символи да бъдат, например, и дата, а не някакво число? Да не е 6-6-6-8. Може. Пиши ми се трудно ще е, трудно ще е. Може. Аз към да се върши. Да. Това решение е супер и решава проблема с декорирането, често декориране на нови деца. Да, Член 52з, в смисъл за версиите го минахме текста. 52з правим изменения и допълнения в алинея 3, добавяме трето изречение. Управляваните от софтуера фискални устройства се използват само като фискален принтер и не се допуска преминаването им в друг режим на работа. Е първата точка. Втора точка, създаваме алинея 3а. Лицата по член 3 могат да тестват търговски обекти от софтуер, съобщения, продажби или нови. Ако искате точка по точка, могат да се точка по точка. Да, за не е окей. Тук първата точка. Добре. Преминаваме. 52з, мисля, че имаше вменена и отговорност на производителя на софтуер. Така. Тоест, в това изречение може ли да се каже, че отговорността се носи от този, който може да сменя режима, който не смени производителите на софтуер? Значи 55 са в главата, която регламентира задълженията. Лицата вижда 3. Окей, т.е. в секцията за задължение, че самото лице не може да се смени. Това са към лицата, които използват софтуер за управление на шоколадене. Може, разбира се, това е юридически. Че не може. Фактически може. Юридически обаче не може. Фактически. Добре. Който нямаме последствия. Може ли само да разгледаме смяната на режимите? Вчера го коментирахме. Дали това касае само регистрацията на продажбите, че трябва да е само в фискален режим на фискален принтер, или касае и служебното и обслужването на дневен отчет, месечен отчет? Мисля, че трябва да го вкарате, да е по-ясно като текст, за да знаят за какво става дума. И защо? Когато говорим, че когато е под управление на софтуер, трябва да е в режим фискален принтер. Мисля, че това означава това изречение. Да, това означава, че софтуера за управление на продажби извън подаваната информация, в смисъл тук нали, имаме устройството добре ли е, дали е сверен часовника, да подава информация към фискалната, за фискалните бонове като такива. Нали? Това означава и много други действия на софтуера за управление на продажби за, към самото фискално устройство. Като въведени и изведени суми, които могат да нямат никакво отношение към продажбата. Отпечатване на отчети. Извинявайте, но сегашният режим е абсолютно аналогичен. Фискалният принтер, той не можеш, той няма клавиатура и не можеш да му въведеш служебно въведени, служебно изведени, изведени суми. Всичко се управлява от софтуер. Така че процесът е абсолютно аналогичен. Значи, когато се използва касови апарати, затова го слагаме този текст. За да не се правят опити за манипулации, аз да си работя в един режим и след това да продължа да си работя в друг режим и по някаква причина връзката между софтуер и фискалното устройство, мишката изява кабела. Затова го правим. Така че като работиш като каса, си работи като каса. Като работиш в режим фискален принтер, си реч се управлява от софтуер за управление на продажбите, работиш само в този режим и сегашния
Моделът е абсолютно същия. Софтуер има тези функционалности и задава тези команди на фискалното устройство. Не е точно така. Не всички софтуери до момента са управлявали фискално устройство. Еми, значи ще се направят. Така или иначе, те управляват фискалното устройство. Може да... На практика мисля, че за вас няма никакво значение дали служебно въведени изведени фикс изето чет ги прави софтуер или ръчно се прави. Така че продажбите да са като фискален кредитър, другото би трябвало да ви... Не, тъй като действително няма никакъв проблем да се вкарат софтуера тия препарати. Защо? Окей, няма проблем, няма. За нас няма проблем и почитател да бъдат за това сме да... Да, но ако някой не може да се... Първо, нека си кажем какво се случва в живия живот. Много са малко случаите, в които обикновена каса работи като фискален кредит. Винаги, когато имаме софтуер, винаги клиента си взима фискален кредит. Не, точно така. Касите са много по-ниско бюджетно средство и затова голяма част от клиентите с голям брой казвам истината, смисъл. Това е положение. Еми, значи, наблюдението не ми е правилно, хубаво. Сега въвеждаме, като си взимаш ниско, така да си определяш по-малък бюджет, и ми ще работиш като фискален клиент. Сега... Аз не виждам къде е проблема. Значи, касата, дали работи като фискален принтер или като касов апарат, функциите, които изпълняват печатащите устройства, са едни и същи. Какво пречи софтуера да третира касовия апарат като фискален принтер? Абсолютно нищо не пречи. Нещо, че в софтуера до момента въобще е нямало функция, подай команда на фискалното устройство да отпечати отчет по оператор. Ема сега ще има функцията, ние правим субтото, сега нямаше субтото. Да дръпнем кабела, па да там натискаме клавиши, да минаваме от режим в режим, па да правим една операция, па това защо трябва да всичко оправим. Защо трябва да вдигаме, защо трябва да дърпаме кабела? Нашия софтуер не може ли да работи с принтер? Всяко, значи не говоря от гледна точка на софтуер в момента. Всяко фискално устройство върви със собствен софтуер. Този софтуер, който си управлява и е тестван от производителя на фискалното устройство, ги има всички тези функции. Добре, да тук... Искате да кажете, че осъществявате връзка през два софтуера с фискалното устройство. Един път през суд, втори път през този софтуер, който е направен. Да, това правят на практика от януари месец на само ползвателите на суд и касови апарати. Защото няма функция в субто за въвеждане на субто. Защото субтото няма време да въведе всички касови апарати, всички режими. Да. И сега ще има сега. Добре. Смяната на режимите за да ще разрешаем тези, които използват субто само за здравна каса, така наречените. Все още е така. Ами тук пише, че не мога да се сменя режима вътрешен. Те, когато извършват не, продажа... Не, те са с, нали, работа. Това в другия, нали, подминахме тази разпоредба, защото нямахме... Те имат специални разпоредби. Те си имат специална разпоредба, т.е. софтуер по 52А, алинея 2. Те нямат връзка, нали, тук се допускаше да нямат връзка с фискалното устройство. Тук са на 1, 2, 4, 6 и 7. Добре. Ами тестовия режим е след това. Айде, интересна тя. Аз имам тук няколко въпроса. Не знам дали по тази корекция, която сте написали, има нещо общо с нашата забележка за режима на обучение, който не виждам да е засегнат. Вече предполагам, че това има нещо общо с режима за обучение. Това има общо и е засегнат, защото сме казали, че режима на обучение може да се провежда в на тестова среда или обичайния начин, по който се провежда, е в работна среда, което може би в повечето случаи се получава по този начин. Добре, но тук се казва, че може да се тестват нови версии, а ние в общия случай, като правим обучение, правим го в тестова среда на текущата версия, не на нова версия. Ясно. Нека да гледаме първо режима за тестване, след което ще реферираме и към обучението, защото там ние не случайно го направихме така, тъй като изпитахме доста затруднения.
да отделим чист режим на обучение и да го разпишем като текст. Нека първо видим тестовия режим, устройва ли така разпоредбите, отговарят ли на вашите предложения, които сте дали. До голяма степен отговарят, но точката, която забранява печат на каквито и да е документи, на практика ни затруднява сериозно. Това означава, че ние не можем да изтестваме печат на фискален бон с всичките му реквизити, които тук се изискват по всякаквите варианти. Го тестват във вашето отбор. Чаква до етенец. Тестват се не от правото. Вашето отбор. Тестваме пак тестване и обучение. Говорим за тестване, ние говорим дали изобщо системата е годна за въвеждане в експлоатация, което включва и потребителите да знаят как се ползва и да са готови да реагират на всякакви ситуации, включително ако има авария с фискално устройство, каквото и друго. Някой не може да изтестваме, нали, да им покажем действия, като натиснат ли случват и тия неща. Те въобще не знаят какво да очакват и в деня, в който почват да продават, са неподготвени. Какво би не стъпка със стъпка? За тестовия режим. Имаме ли някакви предложения, имаме ли някакви инструкции? Да, по отношение на печата все пак не е съвсем само лабораторната среда, тъй като на практика, отивайки при клиент, ние отпечатваме това, което е в базата на клиента. В лабораторната среда е с други бази. То има, да речем, тук плащане по вида документ. Сега дали вида документ е добре настроен при клиента, дали ще се побере на неговия клиент. Да, говорим за документи, свързани с продажба. Сиреш за плащането е фискален бон, не може да печатиш или ще си го тестваш в лабораторните условия. Служебен бон няма да печатиш. Може да си печатиш други неща, които ти излиза репорти, как се тества системата, дали се държи правилно и така нататък. Затова сме го ограничили документи, свързани с продажби. Няма. Разбирате какво ограничение? Да. Спреме всякакви опити. Едни лица постоянно да са си в тестове и да си издават едни документи за продажби на клиентите и да... Така рече напредък спрямо сегашната ситуация. Трябва обаче, ако може тук една малка забележка да кажа, ако присъствате на една подмяна на една по-система, в един сложен ресторан с 6-7 машини, на които се маркира, едно си казва, че е толкова сложно, че просто да дойдеш един ден преди да се започне работа и да я качи за 15 минути и това да тръгне, е на практика невъзможно. И ние до сега, преди наред B18 в този вид, какво сме правили? Едновременно системата се слага като дублираща на тази, която в момента ползва в обекта. И това не е с цел да се укриват данъци, просто системата е пределно сложна, която ползва клиента и не може да се пусне за 5 минути. Работните места имаш. Да. Значи ние го правим същото. Слагаме успоредно компютри и може един ден да работи обекта успоредно с двете системи, защото магазина или обекта не трябва да спира да работи. Защото иначе го обичаме да не може да си смени системата никога. Той повече остава завинаги с тази система първата, понеже на практика е невъзможно да я смени. Той не може в един ден да се случи това. Но това не е тестови режим. Ако тестване, това си е с... Да, точно това се да питам. С истински оборот, истински оборот. Абсолютно истински оборот. Това е работи с две суп. Да, две суп в един. Това не е забранено. Това не е забранено. Това не е тестови режим. Да, не е тестови режим. Това е прехвърлено. Ако правилно разбираме каквото искате да кажете, две суп. Това си две суп, това получи работа едно време, което не е забранено. Аз само споделям до сега какво се е случвало и това не е целенасочено. Благодаря. Просто действително, почти всички асоциации посочиха това като проблем. И ние затова се опитахме да разпишем такива текстове, но пак търсихме и баланса, така че фиска да е максимално защитен. Защото да, вие присъстващите може да нямате такава мисъл, обаче в живота се случват и нелицеприятни неща, освен такива лицеприятни. Така че по този начин смятаме, че гарантираме и фиск. И в същото време пък отговаряме на вашите потребности, защото действително трябва да се извършат тестове на нови версии и така нататък. Само искам да допълня нещо, тъй като тези софтуери по същество основната функция е да извършат продажби. В
тях няма опции не печатай документ. А на практика то тест, казвайки не печатайте документи, означава не въвеждайте продажби. Тоест ти почти нищо не може да тестваме. Това е проблема. Или да сложим опция, кога да се печата при тестов режим, да се печата на там, по-добре да не влиза на тази работа. Да, точно това е, че нека не влиза на тази работа. Чакай, да попитам, по принцип не ви ли излизат такива ни бутончета, които те питат да печатам или да не печатам или няма и директно се отпечатам? Точно това се да кажа, до там да не да не е, за да няма отпечатането, имате опции, различни от това, издай фискален код. Има различни начини на приключване на продажа, подложено плащане, банка. Така че, нека минимизираме рисковете. Ама, извинявайте, тук се казва никакви документи по продажбата. Не фискален код, никакви документи. Така е текст. Документи. И по банка, и по каквото и да е. При тестване не се отпечатване на каквито и да е документи. Ама вие при приключване по банка, какво ще отпечатате? Фактурата? Винаги. Винаги. Добре. И това трябва да ви работа. Добре, тогава може би трябва да го адаптираме, да кажем фискални бонове, системи и така нататък. Аз само да попитам, кой ще се... Има ли някой, който може да се възползва от тази точка, защото аз не виждам в моят случай кога бих се възползвал от такъв режим на тестване и как мога да го направя? Ти не може да се. Така както описано, аз не виждам в ни случай, в който аз мога да ползвам режим на тестване. Не, има как. Трябва да премина в режим на тестване на софтуера, като дам документи в НАП. Това трябва да имам два софтуера, но единият стои, другият не стои, не знам. В общия случай, това е софтуер, което регламентира моментите, в които клиент ще слага за първи път и ще сменя софтуера. И в този момент, в който той има декларирано софтуер, а иска временно да ползва друго, за да провери как да работи с него. Тоест да работи едновременно да продава и от едното суто и същите стоки да ти продава и не официално ще работи от правилната система. Това не официално ще чества другото в... Ама не на работните места. Ама не на работните места. Това не може да стане. В практиката няма да се случи, аз не го виждам. Не, момент. Това има как да се случи, то е възможност, не е някакво ограничение, така че е по-добре да го има отколкото. Да, да, това ни дава опция. Да не е, ако това отпадне да е каквито и да е документи, да са фискални и ето, вече го правим. Значи това не устройва, нали прави? Ако нали, пълната забрана се замени с забрана за фискални документи, това не устройва. Вече може би да може ли да заменим от... Значи не се издават никакви документи, не се печатат никакви документи, а вместо това те могат да се отпечатат на монитор. Тоест, фискалния бок ти да го покажеш, ако искаш да обучаваш клиента, вместо принтера да качеш монитор. В интерес на истината, аз така си го представях, независимо, че нямам голяма грамотност на IT грамотност. Логично би било да се визуализира някакъв документ и да се запознава. Но... Значи фискален бон, стигнаме ли до фискален бон, защото наредбата забранява да приключваме продажба, ако принтера не ни отговори. Така че е това не е софтуер, който не е декориран при нас. Това означава, че търговец се просто декларира, че ще използва за тестване не софтуерна версия, конкретно си продава. Точно така. Да, за това говорим. Точно това говорим. Защото иначе минаваме на варианта, че има две софтуера в един обект, който търговецът си тества софтуерно, което нали си море, с реални обороти, реални принципи. Да, включително е стария текст, мисля, че също. Не, защото пак обяснявам. Това означава, че
където в софтуера ви за продажби, не говоря в случаите на системи, които завършват задължително с фискален бон. Значи има много софтуери за управление на продажби, където продажбата приключва без фискален бон, в случаите в които тази продажба не изисква и отпечатването на фискален бон в момента на нейното завършване. Но там задължително излиза някакъв документ, който се предоставя на клиента. В случая, както казваме, продажба по банков път. Продажбата по банков път. Така, но там... Добре, но вие разбирате, това означава, че опцията отпечатване в тестовата среда, т.е. да е някаква друга версия, която опцията отпечатване да не насочва печата към принтер, а да насочва печата на екран, но това означава допълнително програмиране само заради тестовата постановка. За... Не, аз... Но е... Но това не е задължение на потребителя да не печати документа, а не задължение на софтуера да брани печата. Да, защото той може да си има несофтуер версия от друга ден, да си я сложи там и да излезе, че ние сме виновни заради това, че той си е сложил. Това си е право на потребителя, а не на софтуера. Така че тук не е наш ангажимент да му забраним в тестова версия да печата. Не, въпросът е в тестовата версия, ако в софтуера има функция отпечатване, която позволява пускането на документа на печат, това ще води до някакви санкции на производителя на софтуера, който в този момент с клиента тества тези неща. И аз не виждам какъв е проблема на принтера да бъде пусната фактура, стокова разписка или какво принтера. Може да се събира преди местно фискално. Ама то не е на работните места на хората, нали е в отделена среда. Те не могат да пуснат документ в продажба, която не е. Всичко могат. Келнерът ще отскочи отзад, но отзад ще донесе от там работа. И ми дай, в крайна сметка, той е уведомил за периода на тези неща. Знае се какво. Няма, не може да е че като. Дайте да намерим с пробиха. Разбирате ли сам за какво? Еми да, фискалния бон, съдебния, окей. Защо ви трябва да печатате направено фактура? Не, само да се види. Това е фактурата, така ще изглежда. А тя е му си чорна. Как ще спрете една визуализация на екран да се пусне с печат? Теоретично, как може да го направим? Ако нищо не сме чорна. Печатът е чорна. Ако няма претенции към производителите на софтуер, няма претенции, връщаме стаген текст. Никакви документи. Българска асоциация на заведенията по Петров и Петров. Питаме, ако е удобно. Работя с фирма А, която си е с софтуер, лицензирана си ЕХМАТ, няма никакъв проблем. Искам да пусна обекта си, поради друга нещо става с тази фирма, която съм работил, в момента отказвам се да работя с нея. Искам да работя с фирма Б, която пак е лицензирана в НАП, има си субт, има си. Денят, в който двете фирми трябва да се сменят, как може персонала да започне да прави тестове на новата фирма, с която ще работи в самия обект, в реална среда. Ако работите паралелно с две софта, няма никакъв проблем, той сега не е забравен. Това не е това среда. Те трябва да тестват. Този режим. При втората версия, която ще е от фирма Б, не би трябвало да могат да издават фискален бон, така ли? Те в такъв случай как ще се обучават? Те няма да тестват, те ще се обучават. А като се обучават в реална среда, грешка, поправка на грешката. Правилно, правилен начин на работа, няма поправка. Когато се работи в реална среда. А ви защо не дадете някакъв срок, в който едно декларирано тестово решение може да бъде ползвано като тестово решение в този период. Той да го декларира и да се каже, че в 7-дневен срок трябва или да го премахне, или да... Ще кажете, че 7 дена не ви стига за тестове. Добре, а сега, в тази хипотеза сме казали, че може да се извършва и обучение на персонал. Как ви се струва? Абсолютно добре. Добре.
По отношение на обучението, голяма част от обучението всъщност се извършва върху текущата версия, не върху новата. Да, извършват се обучение и върху новата версия, преди тя да бъде имплементирана. Но масовия случай на обучението е на нови служители, които се запознаят с съществуващ софтуер. Може би пазарната ситуация в момента не е такава, но преди 6 месеца пазарната ситуация беше такава, че ние всеки ден имаме нови служители, което означава, че ние всеки ден трябва да имаме тестов режим. Което факт е. Сигурно е факт. Въпросът е, че може би го правите на място с стария служител и с новия служител. Никога не го правим по този начин, но организираме воркшопове за служителите, слагаме си в отделна зала, има си лектор, който е стария служител, който знае как се работи с софтуера. Инсталираме някакво устройство в една задичка отделно и те там се обучават. Ние не можем да допуснем да ги обучаваме пред клиента. Няма как да става това нещо. Пред клиента трябва да служим обучен служител. Примерно един хотел, който има... Вижте един хотел, който има примерно 500 стаи.